Превключваме рязко честотата. Време е за българска политика между санитарните кордони и исканията за касиране на изборите. Пълно или частично. Тук е Цончо Ганев от Възраждане. Здравейте, господин Ганев. Здравейте. Господин Ганев, радват ли ви резултатите в щатите? Ами първо е важно да кажем, че който и да спечели в Съединените американски щати, политиките им спрямо Европа надали ще се променят коренно. Факт е, че ние трябва да си гледаме нашите интереси и трябва да сме винаги да се водим от това, но в крайна сметка тенденцията както в Европа, така и в САЩ се завърна, че либерализма умира и в САЩ се случва точно това. От друга страна, факт е, че ние вече имаме много месеци близки взаимоотношения с републиканците. Наши евродепутати бяха официално поканени в Вашингтон и в Капитолия бяха приети от местни сенатори и губернатори в това число. Така че добра новина за Възраждане за България. Като цяло не мисля, че нещо значимо. Извинявайте, на какво се дължат тези позитивни отношения между вас и републиканците? Какво общо имате? Ами, включително един от ръководните фактори на републиканската партия беше на официално посещение в България при нас, в парламента. Имаше общи изявления, след което получихме покана и гостувахме. Мисля, ценности ли ви сближават политически това, виждания? Имаме, вижте, да, всичко това, което имаме като виждане, че националните интереси трябва да са над общностите, това, което и в САЩ се случва. В момента Тръмп поставя интересите на САЩ над всичко друго. Ние от Възраждане винаги сме били водени точно от това нещо, че националните интереси са по-важни от всички други общностни интереси. Това е в глобален аспект, сближава двете политически формации. Затова ние имаме такива взаимоотношения с републиканците, не от днес и от вчера. Преди една година всичко това нещо започна. Добре, вече да поговорим малко в, така, с повече анализ в нашата страна. През това време обаче да ви кажа, уважаеми зрители, нормално по време на разговорите ще виждате картина на живо от щаба на Доналд Тръмп в очакване самия той да се появи на трибуната. Впрочем, всички като че ли коментатори в последните няколко седмици, да не кажа месеци, вървяха в това, че като минат американските избори, нашата политика ще се отпуши някакси, всичко ще се нареди, то доста по-бързо. Ето в понеделник е свикано Народното събрание от президента. По-лесно ли вече ще се говори за политика и за редовно правителство в тази нова реалност? Влизаме в каквито и да е било други договорки по отношение на каквото и да е свързано с евроатлантическите мнозинства в парламента. А склонни ли сте при евентуални, така да се каже, сделки за това дали да бъдат касирани изборите, с какви подписи? Тогава да промените своята позиция, да направите размяна? Не, напротив, вижте, ние сме пределно и кристално ясни предвидим политически субект. Наблюдавахме това, което се потвърди, със съжаление да го отбележа. През цялата кампания алармирахме, сигнализирахме, дадохме над 70 сигнала до полицията и до прокуратурата за купуване на гласове. Над 70. И казахме, че предстои манипулираните за новото служебно правителство да е по този вариант директно назначено от ГЕРБ и от ДПС. Така това че новите съдии могат да се произнесат и да отхвърлят промените в Конституцията. Това генерално ще преориентира цялата ситуация, в която ако отидем на нови избори, ще можем новото служебно правителство да не е в такъв вариант, вече да бъде назначавано отново от президента. Така че самото касиране не е вариант, ако не се направят промени в избирателния кодекс и ако правителството, което в момента имаме, защото видяхте един вътрешен министър, който осигури победа и стана ДПС, преди да се разпадне втора сила, стана сега депутат от ДПС. Сега новия министър, който продължава да бъде да направи така, че двете ДПС-та да имат още по-голям резултат, покривайки цялото това нещо. Стотици реални сигнали за манипулации и никаква реакция. И на целият този фон прокуратурата продължава да мълчи, да бездейства и да прикрива доказаните престъпления и от ДАНС, и от парламентарната комисия на величие. Това нещо трябва да се прекрати. Господин Ганев, и затова трябва да има реформи. Когато казвате, че за да не отидем просто на избори в същия състав, трябва да има промени в избирателния кодекс, то се осъществява чрез гласове на повече партии, не само с вашите. Тогава как ще работите с тези, които сега обвиняват, че са манипулирали гласове? Вие сами го казахте. Голяма част от партията, като изключиме ГЕРБ и ДПС ново начало, искат касиране, искат и сигнализират за манипулации на изборите. Нали така? Тези всичките политически партии имат възможност да първо да пуснем искане до Конституционния съд за касиране, второ в най-спешен порядък още първите две седмици да се направят промени в избирателния кодекс, да бъдат затворени максимално много от вратичките за манипулиране на избирателния процес. Успоредно с това Конституционния съд
и президента и квотата на президента, може да направи така, че промените в Конституцията по отношение на това кой да бъде служебен министър-председател и Министерски съвет да се определя еднолично от Пеевски от Борисов, да бъде прекратено. Това са стъпките за предотвратяване на манипулациите. Така бързо да попълните квота в ВСС, дори и там човека, който трябва да изпратите в Конституционния съд. Много са приоритетите. Бюджета е не по-малко голям приоритет, но при положение, че предстои да бъде опоручено най-висшата форма на демокрацията, това е парламента и законодателната власт, чрез купуване и препродаване на гласове. Това е пълния приоритет, а не всичко това, което изброихте и вие. Благодаря ви много за този разговор. Ще продължим, разбира се, и анализа на случващото се в Народното събрание до края на седмицата и в понеделник, когато ще започне работа 51-я парламент. Благодарим ви.